Мисли, че почваме. Айде близите, няма да се стеснявате. Тук има места. Сядайте близо. Има ли? Има столове. Да. Не, няма. има столове. Няма нужда, има. Не мога да изчита цялото такова. Просто ще го съобща малко. Не, бе, Жоро, има столове в средата, просто парцат по края. Добър вечер на всички. Чувате ли ме, защото тук има малко интервенции от бара, от списъката и... Чуваме ли се? Окей. Супер. Ами, добре сте дошли. Много се радвам да видя пълна зала. Моето име е Жана Цонева. Аз съм председател на сдружение КОИ, което стои зад тази изложба. Изложбата е част от нашия проект Инфраструктури за справедлив преход. И нейното заглавие е Преходът през зареждане. Тя е съпътствана от тази брошура, която има формата на вестник. Will you translate that? Or maybe something? I'm just introducing it. Oh, yeah. Тя е във форма на вестник, което има своето значение. Вестника се разпространява безплатно, също и тези книги, които са на кръглата маса там, само освен книгата за септемврийско въстание. Понеже нея сме издавали на мускули, тя струва 20 лева, другите може да се взимате безплатно. Нашата организация, просто ще кажа две думи за нашата организация и за този проект, преди да дам думата на участниците тази вечер. Ние се занимаваме с социално ангажирани изследвания и основно с света на наемния труд. Социолози сме, основното мнозинство от нас. А сега вече и куратори. Само че тази изложба тя е по-малко с художествена насоченост, повече с документалистка и активистка. Тази пролет направихме съвсема по-тихче. Тази пролет бяхме в Старозагорско, където изследвахме нагласите на местните миньори и енергетици за зеления преход и готвената декарбонизация. Всъщност вече случващата се декарбонизация на енергетиката. Доведохме 25 дълбочинни интервюта с работници общо взето на фронтовата линия, тези, които наистина с първи ще усетят промените. Снимките направи бразилския фотограф тук Виейра, който тази вечер е с нас. Той е... Не знам също дали има нужда от представяне, доста известен фотограф, а също и докторант по антропология в университета Лион. Публикувал е работил за редица престижни фотографски и журналистически издания. Той е тук, можете да го питате някакви въпроси, аз ще му дам думата след малко. Участниците тази вечер са трима, те ще имат, значи това е регламента. Регламентът е по 10 минути кратки изказвания. След това може да стане някаква дискусия, включително и с вас. Ако имате въпроси, просто не се стеснявайте да ги задавате. Надяваме се, че ще бъде интересна дискусията. Тук тази вечер сме поканили Диана Искрева от Стара Загора, която е бивш шеф на РИОСВ, на регионалната инспекция по опазване на околната среда в града. Тя е също така... Мерси. Тя е също така много други неща завършила ландшафтознание и опазване на околната среда в село Климент. Охридски, магистър по опазване на околната среда. Сега учи европейско управление в НБУ. А пък през 2012 Alternet, световен сайт за хуманитарни новини на Reuters, я е номинирал измежду 10 най-важни пионери на водния сектор в света. Това е Диана. След това, всъщност не знам, ние разбрахме ли се кой за кого ще говори или имате ли някакви предпочитания? Добре, аз ще ви представя, пък вие ще решите. Стой от Етевенски в средата. Той е, така да се каже, шеф на феминистките. Феминявата феминистка организация ЛФМ, който също работи от доста време по-точно по зеления преход от лява и работническа гледна точка. И Петко Ковачев, който също може би няма нужда от представяне, известен еколог,
даже дисидент с много дълга история, да, от Института за зелени закони и зелени политики. Зелени закони е една инициатива, която дебнеше депутатите. Добре, може да кажеш накратко за нея. Преди да дам, първо ще дам думата на фотографа, който ще сподели накратко някакви впечатления от България. Той не е за първи път в нашата страна, той е стар приятел на Хой, вече сме работили заедно. След всички тия дискусии ще имате възможност да разгледате снимките. И също, между другото, на тази стена, стъклената стена сме селектирали. Това беше една много трудна селекция, цитати от тези 25 дълбочини интервюта, които проведохме. Наистина не преувеличавам, като казвам, че беше трудна селекция, защото разговорите с хората бяха страшно интересни. Ние научихме страшно много. Това не са типичните изказвания, които доминират публичната сфера, която е населявана основно от експерти, икономисти, политици, НПО, някакви хора, които говорят основно за зеления преход, основно през перспективата на енергийната сигурност, особено след инвазията на Русия в Украина след 22 година. Тук перспективите са напълно различни. Това е част от самото ни съществуване като организация, да платформираме гласове и перспективи, които няма да срещнете в публичната сфера. Оттам и обяснявам защо формата на тази брошура е такъв. Просто това е коментар с тук самия медиум е посланието и реферираме към кризата на публичната сфера, към изключването на работническите гласове от нея. Те са наистина на фронтовата линия, но не са само те, както ще видите от селекцията цитати там. Тук е по-голямата, малко по-дълга селекция цитати, а до година ще излезе най-дълга селекция цитати под формата на една публикация, която готвим, но това ще чак до година. Добре, без да вземам повече време, давам думата на Тука Вера, който ще каже някакви впечатления от този проект и след това пристъпваме към дискусията. Понеже тук говори английски, ако някой има нужда от превод, тук имаме доброволец с превода, може би превежда на око. Да, елате до мене, който иска да му превежда. Който има нужда от превод на български. Който на английски да го казва? Той ще говори на английски, няма нужда на английски да превежда на български. Който иска на български да му превежда на дойде до мене. Тук е човека с превод, който има нужда. Защото той просто не говори български все още. Който иска да преведа на български да дойде. Okay, just before I give you the floor, само последно нещо, понеже не съм само изследовател и НПО председател, но и бюрократ. Това е списък с участвалите в дискусията. Това нещо се финансира. Това нещо се финансира по проект, забравих да кажа, нашия дом, Фондация Роза Люксембург. Те изискват просто за отчет, няма да ви изпращаме спам, само за да се види, че хора са присъствали на това събитие. Също бих искала, само преди да дам думата отново, да благодаря на нашите любезни домакини от Дома на Киното, без които нямаше да се случи това нещо, на което имаме удоволствието всички да присъстваме. Ами така, пускам списък и тук и говоря. Ако някой има нужда от превода, той е при мен. Okay, I won't take much of your time. I'm just a photographer, but so I'm author of these photos here. First of all, would like to thanks for the invitation to make this work here in Bulgaria, especially Kujana, that insisted, of working with me despite the distance and the difficulties. Because I'm a photographer from Brazil, and but I took this challenge as very special work. My specialty is architecture and journalism. So when I saw this story, when she told me about this, my first approach was to make this a kind of like a journalistic story about what's going on in this area. But then you get involved too also. So there's this balance between this, this impartial approach to the story, and then get involved also. That was very nice.
what I want to say especially is that I'm so grateful to photography. This is my profession, because photography brings me to places like this. I mean, not only Sofia, but the Stara Zagora region, kind of place that I would never think, you know, in my life that I would be, you know, one day. So then I was there, you know, in this whole mind. This is the beauty of photography. That's what I choose photography, you know, because it just like brings you to unexpected places and unexpected people also. And so hope you enjoy. After the talk, I'm gonna be around if you have any questions about it. Thank you. Okay, ами, искате ли някакъв специфичен ред или кой ще почне? Петко, да опита. Добре, айде Петко, с тебе почваме. 10 минути. Само преди да почнеш, тук може да седнете, има и едно място, едно-две места тук. Заповядайте. Може да кажеш, че ако има превод на английски, защото има хора, които... Имаме и превод на български. Чакай, не. If anyone doesn't speak English, sorry, it doesn't speak Bulgarian. I can translate. You're the one who Да, те са наши хора. Добре. Alright, so the translation group is over there. А може да донесеш по мой представа? Почваме. Почваме, окей. Значи Петко, аз само ще... Окей, добре. Здравейте всички. Аз се казвам Петко Ковачев и от 1989 година се занимавам с опазване на природата. И не е изненадващо. Започнахме, разбира се, с антиядрени на времето, освен всички други акции. Така че от вече колко 30 и няколко години съм в тия неща и съвсем естествено от кафявата и радиоактивната енергия минах към зелената енергия, защото това е движението. Тъй като съм от Стара Загора, пък имам с Марица изток много отдавнашни връзки, всякакви, по линия на мои роднини, приятели, по линия на каузи, които там сме правили, така че също проблема ми е ясен много отдавна. И тъй като е специфична темата тази вечер, ще се опитам, т.е. съм се опитал да нахвърлям някои неща, които да са в рамките, нали, в тези рамки, а не в рамките на изобщо темата за Марица изток, енергийния преход и така нататък. Първо да благодаря, разбира се, на организаторите за поканата и най-вече на Жана, която имаше смелостта да ме покани, знаейки какво може да очаква от мене. Тоест, аз съм контра на част от тезите, прочетени тук вече. Има три момента, които очертават рамката, в която ще говоря. Първо, има ли значително човешко въздействие върху промените в климата? Да, много от хората, които са интервюирани, може би сте казали не или това са глупости, но отговорът е да. И най-голям принос за това въздействие има точно енергетиката на въглища, нефт и газ. И това трябва да бъде прекратено, ако иска човечеството да оцелее като такова. Не като миньори, не като шофьори, не като интелектуалци или каквито и да е. Заедно. Втората част на рамката е: можеше ли България да остане извън преходите, започвайки още от 80-те и 90-те години, да се запази някакъв остров, да си живеем щастливо с Мариците, с Кремиковци и бла-бла-бла-бла? И отговорът е не. Няма начин. Дето се казва, нас зорлем ни преустроиха и ние страдаме от тази така отказ сами да си решаваме нещата в посока на един така добър общ тренд. И разбира се, третия важен въпрос, който очертава рамката на социалното до някъде е: можеше ли прехода да се направи по такъв начин, че не само миньорите, но и в по-широк смисъл хората на труда да не са в сегашната ситуация, да не са притиснати до стената
И отговор е, вероятно можеше. Нали, аз мога да изброявам дори поименно виновници за едно или друго действие, които са отклонили движението на страната към нещо по-смислено и по-справедливо. Задължително искам да кажа, че справедливост не е ляв термин. Това искам ще се боря с зъби и ногти, че справедливост не е ляв термин. Така че искам да кажа, че тези неща, това е рамката. Климата, който е така засилен проблема от човешкото развитие, за прехода, който в глобален план се извърши през 80-те и 90-те години и разбира се, лошия български преход като такъв. Няколко неща, които искам да кажа, мисля, че са 4. Първо, в този вестник ще видите много цитати на хора от мините или от работещи свързани мините, тецовете и други фирми, които казват нещо, което е очевидно и няма как да се спори с него. Че хората там нямат информация или имат частична информация, или имат фалшива информация, или имат слухове, по които. Обаче на базата на този хаос от малкото ясна информация до многото неясна и дори фалшива информация, тези хора през годините тръгнаха да правят, и имам предвид последните години, 2023 особено и малко и сегашната, тръгнаха да правят крайни заключения. За мен това е абсолютно голяма грешка, не само в този конкретен случай, но и по принцип. Ако човек или група хора нямат достатъчно информация, те ще произведат всичко друго, но не и адекватни решения. Нито адекватни искания ще произведат, и съответно ще бъдат по някакъв начин шунтирани от тези, които имат информацията. И в този смисъл всички тия конспирации, които битуват след работниците, включително за тяхното бъдеще, са нещо, което е частично техен проблем, но в голямата си степен насаден отвън, тъй като и преминавам тук към втората точка, която искам да кажа, е, че тези хора бяха оставени без информация до някъде целенасочено. И ако трябва да изборим проблема политици, енергийни експерти, НПО експерти, евроексперти, влияние на Москва, Пекин, Вашингтон, който искате, има един фактор, който никой не споменава, и това е фактора синдикати, ръководствата на българските синдикати. Това е втората ми точка. Ръководствата на българските синдикати, тезата ми е, че предадоха работниците в Марица Изток. И ги предадоха по няколко начина. Не с безмисленото споразумение с Денков, което така иначе частично няма да се изпълни, а ги предадоха в дългосрочен план. И ще ви дам 3 примера по този повод. Първо, и това са примери, които лично съм ги живял, нали, не съм ги чел. Още в началото на века, когато се заговори за климатичната криза, да речем някъде между 2001, 2002 и 2007, имаше серия срещи в Брюксел и на други места, посветени на климата, включително с участието на европейските профсъюзи. European Trade Union Confederation, където и Подкрепа, и КНСБ са членове, където те обикновено нямаха хора или идваше някой екскурзиант, и които там казваха, да, ние сме съгласни с общите така виждания, че трябва да се борим с промените в климата. Тогава беше още mitigation, adaptation, ако нямаше. Но се връщаха в България и казваха, уния гадовете там, сега ще ни... Тоест, двуличието на синдикалните лидери в няколко посоки, това беше първата. Втората беше отказа изобщо да се води този диалог в България. Част от проблема е, че и синдикатите отказваха да го повдигнат публично. Че аз съм спорил с някои от тях на различни нива, това са глупости, това няма да стане. Нали? Типичната българска, нас ще ни подмине, ще се снишим. Не се сниши. Тоест снишихме се, ама не ни подмина. И в този смисъл, нали, третия пример е много забавен.
колеги от една друга екоорганизация организираха смесена група, включително от синдикати, представители на КНСБ и Подкрепа, за посещение на различни страни, в случая за Чехия, да затворена мина, регион и така нататък, как се развиват. И синдикалистите, дайте да се видим с чехите, дайте с чешките колеги, дайте. Хубаво, не беше предвидено, намерихме връзка среща с чешките колеги в Прага последния ден. Какво мислите се случи? От единия синдикат си дигнаха шапката, защото не са виждали Прага, отидоха да пазаруват. А другите седяха и си говорят с чехите и ги питат, добре, казва, какво сега? А вие тук, що не протестирате, нали? Ама чехите казват, ама ние имаме споразумение, дългосрочно разбирания, програми и финансиране и няма да протестираме. И уния казват, че ми дадеш още те. И уния казват, няма. И нашите пак, ама защо не протестирате? Така 5 пъти. Уния им казват, че имат споразумение и всичко, а нашите, абе, що не протестират? Смятайте за какво става дума. С една дума, ако си говорим с модерни приказки, за мен ръководството на българските синдикати сложи санитарен кордон около работниците по темата в Марица изток, по темата и ги подвеждаше, нали, с измислена псевдореволюционна настройка да спасим мините. 15 години са загубени в такава глуха съпротива. Не дори активна, глуха. Така. Следващото нещо е държавни или частни работни места. Това, което видях, много ме потресе, защото това за мен е много безмислен въпрос. От екологична гледна точка и държавата, и частният собственик нарушават екологичните закони, когато им падне, и става въпрос за пари. Дали става въпрос за печалба от производство или за рушвети и други истории, това няма значение. Става въпрос за пари. Не става въпрос, защото Иван обича Драганов. Така. От гледна точка обаче на социалните неща, защото видях много мераци за държавни предприятия, едва ли не, затворете тецовете, ма направете 10 големи да поемат 10 000 работници. Първо, така не става. Второ, има няколко въпроси от типа в ТЕЦ-2 работят над 2700 човека по ведомост в един момент. И като изключим футболистите на Бероя, които бяха 93-ма в друго дружество, какво правят всички останали? Мога да ви разказвам истории. Защото задавате ли си въпроса как масажист от Силистренско става началник смяна за около 3 месеца? И други такива истории. Защото има хора, нали, има работници и работници. Това искам да кажа, че има хора, които се уредиха целите семейства там и днес протестират, че ще загубят кредити, това. Обаче, когато вземаха на базата на двудневен работен ден, 2 дни работят, 2 дни си гледат прасецата на село, не казваха, ние няма да вземем кредити и да купуваме апартаменти в Стара Загора. Тоест, тук има един такъв момент на държавата, която по ведомост стимулираше разточителството. Сега видях, че някой е казал, това са 17% от цената на ток. Сега няма значение дали са 17 или не, ги плащат всички, както Топлофикация София. Цяла България плаща тока на загубите на Топлофикация София. Четвърта точка, която е много сложна, ще я маркирам само, и това е климат, околна среда и социални дейности, защото в крайна сметка това е рамката, обаче социалните дейности не са част от равностранен триъгълник, защото просто е. Хората, всички ние, миньори или не, сме част от природата. И като махнем климата и природата, може да си правим колкото си искаме социални работи, само че на един друг свят. Не ме питайте какви са решенията в този момент. Първо, защото момента се промени. Примерно аз съм писал заедно с колеги за възможности и така нататък. Нещата се промениха към по-лошо, признавам го. Към по-лошо се промениха и сега трябва първото, което да се направи е, според мен, едно единствено нещо. Ако работниците искат наистина да се чуе техния глас, да отидат и да си хванат представителите в подкомитетите към оперативна програма Региони в развитие, ОС 4 ли беше, за финансиране на справедливия преход, където има 3 подкомитета: Стара Загора, Перник и Кюстендил,
и да им кажат, айде сега махнете се, за да влезем ние, защото пак ви казвам, представителите в тия подкомитети са същите хора, за които говорих преди малко, които ходиха по екскурзии или не са ходили, ама... Тоест, работниците и сега нямат представителство там, където биха могли да имат. Свършвам с едно изречение и то е: съжалявам за всички, които вярват, че това е нова тема, но е важна и за работниците в мините. Автоматизацията, а вече и дигитализацията, и изкуственият интелект променят така ландшафта на труда, че особено хората с средни, не с най-високите и с най-низки способности, ще бъдат първи ударени. Тоест тук се променя не ситуацията да се договаряме, както са се договаряли до сега, 20-19 век, с колективни договори или т.н. Тук самия начин на наемане става много по-лош. И това, между другото, пише Даран, точно така Даран Аджемоглу и колектива около него. Това е проблем, който ще срещнат и миньори, и IT-та, и всички. И това е меседж към вас, дето се занимавате с тия неща, че този аспект никой май не го гледа. Значи за това ни е много релевантна дискусия. Добре, да. Благодаря. Нали, въпроси колкото искате. После въпроси ще се събирате. Междувременно, виждам списък тук. Който не се е подписал, много моля да се запише. Благодаря. Диана Искрова. Благодаря. Петко започна и наистина това е един много сложен проблем. Ако беше толкова прост, до сега да сме го решили. И той е многоспектърен. Той не е просто само в една област, той не е само с едни участници. Цялото ни общество е въвлечено в това. Аз ще започна първо с икономиката, от която разбирам най-малко, но днес тока, т.е. за утре цената на тока е 655 лева на мегаватт час. Това е нещо като 4-5 пъти повече от това, което сме плащали онзи ден. За какъв период? Говорим за утрешния ток. Толкова слотовете са по 15 минути. Добре. Това е публикувано във вестниците днес и поради тази причина, въпреки че днес 7 блока от Марица Изток 2 са били разпалени. Марица Изток 2 има 8 блока и в последно време работи с 2-3. Вчера са били разпалени 7 блока, т.е. днес са били разпалени 7 блока, заради това, че държавата се е ужасила от цената на тока утре. Разбира се, цената на тока, всички знаем, директно влияе върху промишлеността, върху земеделието, върху домакинствата. Въпреки че домакинствата все още формално не участват, всички ние доплащаме тази много висока цена на тока. И това, което ще се случи, когато изключим изцяло тецовете в Марица Изток, е, че ние на практика ще изключим тази част от енергетиката, която има абсолютно автономен за България затворен цикъл. От добива на енергийните източници до производството на електроенергия. За никоя друга енергия не може да се похвали с това. Разбира се, когато говорим за слънчевата енергия, добре, тя е долу-горе автономна, но в смисъл тя е наша, но тя не е 24 часова. Същото се отнася за другите ВЕИ-та, които ползваме в момента. И от тук идва и много сериозните социални аспекти. Те не са свързани само с Старозагорско, макар че там ще го усетим най-много и най-скоро. Тази цена на енергията ще се отрази върху социални проблеми навсякъде в България. За момента активно, директно са ударени, така да кажем, 10 000 работни места в Марица Изток, около 30 000 индиректно, такива, които обслужват Марица Изток, или, както казват статистиката, около 100 000 души само в Старозагорско, директно и индиректно ще бъдат повлияни, социалният статус ще бъде понижен на практика. Дали това се случва за пръв път? В никой случай. В Стара Загора имахме такива огромни предприятия с по примерно 7-14 000 души, които бяха затворени
така грубо казано за един ден. Като ДЗУ, много високотехнологично предприятие, като АТЗ, хора с много специфични, отново професионални умения, които бяха за един ден изкарани на пазара. И някои други предприятия, Петко спомена в футболния клуб, спортния клуб Берое, но имахме и предприятие Берое, което беше предприятие за производство на промишлени роботи. Нещо, което му ударихме чертата, не знаем защо, и в момента се опитват да го съживяват. Не знам доколко ще успеят, колко бързо ще успеят да го направят това. Изцяло съм съгласна с Петковите констатации за брутално лъжливите политически послания. Изключително лъжливи. Особено преди избори. Политиците ходят между миньорите, вътре в Марица Изток, в селата влизат и казват: ние няма да затворим, няма да допуснем затворене на тецовете за близките 60 години. Тогава, когато вече абсолютно беше сигурно, че тези тецове ще бъдат затворени. Поради простата причина, че средата, икономическата среда и законодателството, което се създаде в Европейския съюз, в който ние влязохме 2007, но това беше решено преди